Здравейте, аз съм Тото, вие гледате при Тото в моя канал Тото Йотов. Абонирайте се, но тия неща вече си ги знаете. Друго, което знаете за мен, например, е, че аз съм голям фен на футбола и винаги съм искал да отида да гледам Барселона Реал Мадрид или Реал Мадрид Барселона, няма за мен никакво значение, тъй като аз не съм фен на нито един от двата отбора, аз съм фен на Ливърпул. Но това е друга тема. Но с удоволствие бих отишъл да гледам така нареченото Ел Класико. Затова моите приятели от Белот БГ са направили една много яка томбола, която един от вас може да спечели и да отиде да гледа Ел Класико, които ще бъдат през март месец на 20 март. Мача е Реал Мадрид Барселона, сиреч в Мадрид. Как ще стане това нещо? Влизате в сайта на Белот БГ от компютър или си изтеглите от апликациите, които, с която разполагате, там не знам какво е. Apple, примерно, или Google Play. Трябва да имате навършени 18 години. Като влезнете в сайта, ще видите едно нещо, каза специална промоционална оферта за El Clasico. Купувате я, струва 14,99. Ето моя приятел Симеон, например, играе Белот в този сайт всяка вечер. Купувате си тази оферта и директно участвате за томболата. Периода на томболата за El Clasico е от 28.1 до 27.2, демек от 8 януари до 27 февруари. Така мога да участвате. Един от победителите на Белот БГ ще отиде да гледа матча. Това означава, че той печели два билета за Ел Класико, Реал Мадрид Барселона на 23 март месец. И също така има два самолетни билета, три нощувки в Мадрид, беше си изкара невероятно. Както и да е, знаете вече, изтеглили сте си го, купувате си промоционалната оферта и участвате. А, ето тук има още едно нещо. Може да участвате колкото пъти си пожелаете. Демек, може да си купите оферта 3 пъти, 5 пъти, 7 пъти, 7, а ваша си работа. Това означава, че името ви участва в томбулата толкова пъти, колкото... Как се казва? Колкото пакети сте си купили. Така че отивайте, купувайте си тия пакети и играйте. Лайфа печелившия ще бъде изтеглен във Фейсбук на 28 февруари. И който спечели, тръгва. За да ви улесна малко повече, да ви е по-лесна цялата тази работа, в описанието на този клип има линк към сайта на Белот.бг. Така че скачайте и отивайте. Аз сигурно ще дойда аз с печелившия за Ел Класико. Нали ще ме вземеш? Нали са два милета? Така де, днес мой гост е един младеж, който ние вече не сме младежи, съжалявам, брат. Един старец, не говори, докато говоря аз. Един старец, ще го имате. Един старец, който много го обичам, защото е толкова смешен, натурално смешен и искам да знам как измисли всичките тия дивоти в главата му, откъде излизат. Ай, съм гледал други интервюта и виждам, че той просто си е такъв. Ето, това е много красиво, защото доколко е образ, доколко е той, мен това ми е изключително любопитно. Също така ми е много интересно и то YouTube, как влезна в живота му. До такава степен, че смятам, че го прави щастлив. Надявам се да е така, де. Ще видим сега, ще срещнем един човек, който казва, че е от някъде, но не е от там, той е от другаде. Ще си говорим днес с един мой, един много мой човек. Не знам дали е батка, матка, бацка или каквото и да е. На гости ми е батката! Ебата, тромба, батко. Благодаря ти много, че... Аз благодаря, че му покани. Благодаря ти, че приед, между другото, защото имахме затруднения, пътувания. Само виж коя чаша взимах, то толкова чакане да ми налее в буркана. Колко ти си? Нали знаеш откъде съм роден? Ти откъде си всъщност? Аз си живея във Варна, обаче съм роден във Враца. Баща ми е от Криводол, майки ми е от Ломско, тетка ми е от Монтана, братовчет имам тука, да. Абе, искаш ли лед? Там лед, мани ще разваляме това пиенето. Айде си кажем на здраве. Така, само си сипа и аз днес е на здраве. Днес съм на винце. Да. Ще пи на ясен овице. Айде, по някое време мъжко питие ще се налееш. Ще сипа и за момчета. И какво ти всъщност си родом от Враца ли? Да, роден съм във Враца. Здраве, брадър. На здраве си живи. И здраве. Просто бързам, ще получа задушаване от слюнка. Нали? Да. Вие сте си пинали хубаво тук преди това. Не съм. Гледай какво направих. Между другото, слушай, аз имам. Я ми се пие яко. Служи си водка при вино. Пак си втора чаша вино. Какво фана се пие? Слушай, ти много ме провокираш да си приказваме на нашия такова. Обаче аз имам един проблем. Нашия режисьор, човека, който нас снима Тошко, той казва: брат, моля се, не дей прави това твоя тъпия акцент, вика, защото ти вика не го можеш, той каза много. Не верно. Ама аз как да му го обясня? Викам ти, цял живот сме си мечели тук, нали? Да. Аз като си да приемам на село преди години, като кажа, ще имаме за хлеб, да. И те викат, за какво? За какво ще беш? Викам за хлеб. Мали пак го кажи, като уния картинки, я пак го повторя на това. Същото, нали? И сега като чуя така, като почна така, и той вика...
Те, бе, вика, що се правиш на такъв какъв не си? Ей, така, ама ти живял ли си изобщо там? Изкарали сте някакъв период? Една годинка точно съм живял. Да, и на една годинка във Варна. Обаче, като си хорихме на село, в момента, в който вида гара Мездра, и директно програмата се включва на, нали? На Язе, ти за Вазе. Да, да. Много чудо, как, как си го запазил това, защото много хора са оттам, обаче, да кажем, е така, като деца отиват някъде да живеят. И повече забравят ритъма. Те се връщат от Лондон и вика здравей. Да, да, да. Как си? Той е брал ягоди една година и вика 68 паунда ми струва корана. Нали? И те, да, тия неща са гърни. Не можеш да избягаш от себе си. Аз пак ти казвам, аз само като или като видя някой, като на душа е така, и си обръщам на този акцент. Да. На мене си ми е лово. И добре, ти къде си удил, викаш, на село съм си удил, къде си на удил? На село Криводол, при Бако Годжи. А, така. Те там, да, те. Той си ги си обрат. Иначе е град... Ба, чакай, че и аз почвам. Да. Иначе е град, Циц Маро Козите, нали? А, и град. До ден днешен си е град. Какво пиш ти, бе? Я ми пиш ти телефония. Ти не си спрел с този телефон. Извиня. Ти направо не знам как каза това въведение. Каза го обаче. Без аутокю. Ти браз, избрай и очи и всичко и билети раздавай. После го прегледай да не си дал нищо. Аз наскоро имахме една програма и раздаваме карти за отстъпка. И човека ми вика... Това, вика, е карта за отстъпка за 10%, да. Това, вика, е карта за отстъпка за 20%. Да. Добре, ама той не знае, че аз много процент алкохол изпивам преди да излезнем. Да. И аз излезнах и викам, това е карта за 50%. И гледам човека как са поти отстрани. Вика, нали, това е голям наш приятел Сашо. И викам, тая другата... Викам, тая, една хижда, не, викам сигурно 80%. И те хората скачат, и той вика, аз вика, ще тръгвам, викам, ти го ще тръгваш, те хората им карат. Викам, не знам, обясни, че съм бил много пиян, и това не сме обяснили. Ти между другото си работил с БОДБГ, ти, нали? Да, и вчера ми писаха, вика, да кажеш хубави думи, то за тях не мога да кажа лоши думи. Да, какво да кажеш? Ако не се регистрирате и да си купите специалната оферта, то поне като си раздавате карти, викайте специална оферта, било да ви. Между другото, може си жулиш, ето го там, къде е нашият, той ни е менеджер на терен. Това ще ти обясня. Абе, това, вие сте тук продукция, менеджер, шофьор, това, аз съм всичко. Ти сам ли си? Да, е я, мак е я, баща, и един тромпет и бинокъл и това. Имаш ли? Не, имате екип. Колко е екипа, брат? Ами, основно сме си трима, нали, аз, Миро и Дидо, бинокъл и тромпета. Тошко е човека, който не можем без него. Той снима, монтира, режисира. А, той е зад това, да. И страшно, това са хората, които са ми адски най-близките и всъщност най-ма изкарват извън нерви. Това са хора, които не могат търпа, разбираш. Това е сега, докато пътувам, нали, вчера снимахме клип, сега ще го пуснем. И още вчера ми дигна нервите. Звъня му, не вдига, днес аз пък не дигам. Нали, викам, аз се отивам при това Бако Тото. Си кръкаме, да. Да, и не дигам телефона, и той вече звъни неистово, разбираш. Това толкова много ти лази по ципа на бекини, че си нямаш да представя. И имаме водещ, който вземе за програмите на живо. Да. Това баба Елза, така и викам, Елза, да, Парини, нали? Да. На една програма. Ние сме работили с други водещи. И на една програма, що е все нещо неразбирателство в характерите, несходство. И на първата програма с Елза пак се налюсках, не е като за първи път, нали? И викам, за първи път в живота си работим с истински водещ педерас. Не, не е като тия от Алиекспрес до сега. Да, между другото, тази снимка... Виж копа, 99-та. Да, това е оригинал, да. 21-та. Само стената е различна, а Паткан си го написахме ние. Това е в една дискотека във Варна под студентските общежития, това е долу в офиса ни там на една бяла стена. Кажи, какво представлява тази снимка, братко? Това много представлява. Аз даже бях написал... сега са много силни на брат, брат за брата, да. Мой назад не давам, с куята фаната пашка е... Аз съм е тук, гобре. Да. Аз това разбирам като брат. Ние много сме преживяли с тия идиоти, нали? То да ревиш ли, да се смееш ли? готино е. И само то пусти някак тромпета ни мърда, погледни какъв афродизиак взима. Да, бе, той. А най-дъртия. Ние му викаме Мати. Да, направи 40 години и викам, абе, обаждам му се на 2 август, има рожден ден.
викам, Дидак, нали, честито това от вечера. Едно време имаше един приятел, дрипал си, викаха, защото те, здравей, как си, какво прави? Другия Ясен се казва и той така бавно говори. Имаше едно анимационно филмче с две кученца, къде бавно се говори. И те викат, това са дрипал си, дрипал с двамата. Брачет, не, аз ставам на 40, то не са празнува. Викам, ти последните 10 години само 40 правиш, нещо, да. Жена му, искам да ти кажа, е ненормална по тебе. Това момиче просто... Да, и като каже, тото, да, вчера ми пише, при тото ще одиш, чак ми е сърдита, разбираш ли? Да, Симона, да, аз съм тук, ти гледаш бебето и чистиш усрани памперси сега. Поздрави на мен. Да, на Симона. Ето, виж, поне поздрав ти уредих. кажи ми, братле, вие как... Всъщност, ти бил ли си запален по YouTube, когато започнахте да го правите? Това ли искаш да правиш образ? Какво искаш да стане? Че имам чувство, че нямаш YouTube, като почнахме ние. Може да. Значи имах един... Първо един наш приятел нас снимаше с една касетка с VHS, колко маста ти. Да. Е да. Така. И... Да ти кажа, музикалните подложки, едно кастофонче отстрани, един вика запис, натиска плея и свири, ще и тръгва някаква музика. Да. И ние тръгваме и се правим, нали, на маймуни. Да. После един комшия Чичо Стоян взима една по-така камера. Вика, Мария, това вече е работа с голема камерата, снимат, нали? Сериозно. Имаше конкурс на двойника. Даже в офиса имаме закачена 2000-та година, сме се явявали като двойница на Тутрутка, някакъв плакет са ни дали. Да. Да, значи смятай, 2000-та тогава, нали, това беше за нас голяма работа. Бе, искам горе. Да ти кажа, на първото ни участие имах комшия, който държеше заведение. Да. Фолк фен клуб се казваше, да. Люта Чалга баце. Кючек, яко май. И викам, бе, даже съм му забрал името, викам, дали не може да дойде направим едно участие, да се такуваме. Да, ти викам, направете там на вход, каквото направите. Да. И между 3,40 и 3,80 бяхме взели за вход. Да. Това тия двамата са в единия край на града, аз съм в другия. На другия ден си купихме точно едно червило и един черен молив. Ето това. За мустаци и такова. На педрогия се правим. А какво правихте на това част? Даже не помна. Да. Нещо, по-скоро нищо не правихме. 3,40, колко човека са влезнали? Да, два мъже и половина. Буквално? Да. С тези 40. И така, леко по леко. Нямаше YouTube, нямаше телевизия, смисъл, телевизията не възприемаше такива като да, нас. Да, нали? Там е, нали, откъде сте от Варна? Ау, провинцията, века. Тежко. А вие сте пробвали някъде? Да. После образование имате ли? Нали, натис? Да, такова кръши играете. Не, ау, абсурд. Молец, стани, цапаш ми стола. Ма къде е било това, бе? Еми, нека да се провали в телевизията. Да ти кажа честно, в планета сме се провали, в Пайнера. Да. Ние имахме предаване, едно време имаше канал 8 телевизия, там имахме предаване. А стига. Като на къци с едно, аз съжалявам, че нямам касетки, я ти прата да видиш за каква простотия става въпрос. С едно колело. Така? Един врати там и задава въпроси, и междувременно давам такова, ние пущаме скетчове. Да. И сега това, кара се сещам за една случка. В Варна имаше две телевизии, МСАТ и Канал 8. Да. За МСАТ знам, за Канал 8 не. Да, Канал 8 тя беше преди Пайнера. Тя излъчваше всички клипове на Пайнера. Те са, нашия шеф с Митю Пайнера бяха и така. И той, нали, всички клипове там. Да, всека семица, Кондио, Мондио, от задния черно парти, всичко беше да. Така, махлата, идват за автографи, беше чудо. И ние набутане там снимаме скетчове. И идва една нова година да правим новогодишна програма за телевизията. И да. Той там насъбира, да, и мислете, нали, вие по-такова смях, това, това. И отзади една голяма тераса и сме се събрали да пушим. И по едно време пристигат два буса с две полицейски коли и се изсипва полиция. Един с един шлифер, даже сега го дава този човек на реклама за тая киберсигурност, деца, нали, там не дей да такова. Бега. Да, точно, той е същия. Според мен е, нали, това човек, който много си върши работа, да стигнеш до тук толкова години. И това вика, не е ли Явор, бе? Така, с, да. С бръсната глава мъж. Явор, да, с Цанов говорихме за него, да. Така. Да, Явор, да. И вика, айде всички вътре в телевизията, остейте си телефоните на една маса, фърлиха ни в една стая, по един лист, по един химикал, пиши кой кафе. И единия там, който беше с нас тогава, вика, правят, вика, скрита камера. Това вика за новогодишната програма. И ние на по 16 години, сега, нали, трябва да излезем готини на, да. Това, на новогодишната програма. Един фарчи с телефоните. И ние си вземе телефоните и идват едни големи чичковци полицаи. Какво да. Правиш, моето момче?
Копере. Искаш ли да се усереш в ръцете ми, вика. А другия вика, усещал ли си скоро аромата на пресни и топли лайна? Да. Да си ни големи шепи, бате. Да. Това, като ония вид, нали, баснал се един в един трактор, слезнал, вика, е, Бокук, нали, слиза и тук е... Се знае един чичко се такива лапи, казал, кажи, абе, нищо, вика, да те питам дали имаш ключ 22 за гумите. Не, да, аз до 36 ги развивам на ръце. Е, такива бяха големи. И се оказа, че си наистина полицай, разбираш? Да, бе. И си правиха там акция, нали, за разни, за софтуери, всичко легално ли е, не е ли? Не пускат никой, сестрата на шефа на телевизията, с адвокати отвънка, седиме и ние, дичурлига, без договори, какво да правим там, викам, пишем, че сме статисти и това е. Да. А вечерта имаме предаване на живо, нали, с колелото такова и ние нагиздени вече с саката тук и сме се написали не се леща, да, не се фасул, не знам си кой. Да, и ще влизаме на ефир и хората пак там. Вика, какво стана, бе, статистичата, що се връщате? мина работата, нали? После направихме едно предаване, казваше се Канал Минус. Една цяла телевизия, така, сбита в един час. С сутришен блок, с да, всичко, новини и така нататък. И викаме, ще отскочиме малко. То е ясно, ние не разбираме чисто технически кое, какво, как да се случва. И взехме Стефан Денолюбов. Той тогава по това време беше актьор във Варненския театър. И Вуйчо му викахме. Той се е Вуйчо. Айде, майка и баща, последен дубъл, давай, удри, уйно. И Войчовик, той тогава даде тая идея. Имаме една идея да я реализираме това. Но... Направихме го това нещо, пуснахме го в ЕК, уважи на целия театър, дойдоха, на крака ни станаха. Дафинка Данова беше тогава директорка на театър. Викам, помни какви хора дойдоха, за какви пустиняци. Да, бяхме се справили. Просто Стефан беше изкарал най-доброто от нас. Да. Ние наистина стояхме за първи път, понеже в телевизията и в това винаги е било, снимаме, правим какво, единия виси на монтажиста на главата, знаеш какво. Да. Тогава всичко опираше до това да го заснем, просто само да отим да го гледаме готово. Тип, да. Гледаш се и викаш, това не съм я. И така, после Стефан замина за София, имаше някакъв кастинг за предаване в БНТ. Аз му звънях, викам, Вуйчо, удари едно рамо, нали? Ма ти ходили? Ами той вика, не бе, човек, нали знаеш как стават нещата? Ще сундират малко, ще отберат най-хубавите идеи край. И няма да е каналето, ще е шоуто на канала. И така е стана. Нали? И до там приключихме. Сметай. И после, да ти кажа честно, се появи това предаване пълна лудница. И, да. Той Вуйчо, така, също така си му викаме. Според мен го, то така не, че беше обречено на да не види бял свят. Сега хората си прави. Не сме, аз едно време имахме участие в София. Иван Балсамаджиев стои долу под нас и вика, заради такива кътбас театъра ни върви. Ужас. Това младаха от Тураджина. Да. Аз уважавам на хората това труда им, че са учили и такова. В крайна сметка всички знаем, че има много народни артисти, които не е необходимо да дишаш с диафрагмата, че да направиш смех на хората. Да. И така, и че появи се пълна лудница, то беше горе долу същата концепция. Да. План са го изгледали. Нали? И така, и после позагубихме. Ни като приятели, като другари, никога не сме се губили. Никога. Ама като трупа. Като трупа, да. Ние сме били Запъртък. Били сме Шигитка. И последно, като се събрахме и викаме, просто трябва да фанеме празна дума и да я напълниме с нещо. Да. Не, Ала-Бала винаги се е използвал като... Абе, бе, и това е Ала-Бала, нали? Да. Да ще го направим. Така стана. Тошко го измисли. Той е кръстника, да. Той е кръстника? Той е кръстника, Тошко. Той просто седеш. Той както винаги се ровише в някакви руски сайтове. Абе, тото и стъсто име е Ала-Бала работата. Дай да им куда направим. А той е Ала-Бала, не е зле. И викам, Тоше, ти си гений просто. И така си остана Ала-Бала. А батката? Батката е герой на Краен квартал, който винаги... Аз понеже във Варна живея в Краен квартал. Да. И цял живот съм виждал хора, които
всички знаем, като сме били ученици, винаги е имало кой ти носи чантичката, нали, да го шляпне зад врата. Само че колелото се завъртело. Точно, и той човека си е успел, а ти продължаваш да люпиш. Това и до днешен си го има лятото, да. Знаеш. Слага си кръченцето на касичката, с празна с бира, люпи семки, жули бира, нарезва си кренвирче. Да, единственото, което пропуснах, е да сложа две пръстенчета е тук. Так-так. Да, так-так, две пръстенчета. Ей, пуши, всичко знае. Така и си ги оглежда ланеца отвънка и като мине, нали, въпросния комшия вече по-успял, нали, мане го то, качу са в кола, аз какво съм го правил на времето, нали. Да. И това е цял ден и викам, това трябва да бъде задължително. Образ, има го навсякъде. Дрешката е реплика някаква. Да. Просто да. Не можех да намеря тогава Ади Бас или Нике, нещо от сорта. Да. И съсетих, че една тениска подарък. И викам, ще я взе. Просто всичко стана много набързо, нали? В самия ден, като трябва. Как е станало? Да, да, да. Ами, тогава с хората, с които работихме, той дойде и вика, ето, вика, има един вид, искам да го снимаме. Няма справедливост в този живот. Комшията от петия етаж, цяла седмица ме надула главата с тромпета по 12 часа, а да. Доктора му го изкара от газа само за 5 минути. Къде са това? И аз викам... Ами то много хубаво, ама такъв много... Много шорт, разбираш, пляс, пляс. Да, викам, дай просто пусни шибаната камера и остави аз да бръщолея глупости. И, нали, имам набор от познания с хората от ромски происход. Това не съм върху себе, съм го чул там, нали? Да, не съм върху себе. Една... брутална гюрунтия, нали, аз казвам, какво става тук и той един е вече с душа са кине, разбираш, вика, човек разбери направо, вика, това от сутринта ми лази по нервите, това просто вика, не съм върху себе си. И аз направо виснах. Копале, това е лафа. И викам, чакай малко, отидох, взех стефтерчето и викам, ето, в нашите среди важно да ограбваш хората, да им взимаш жестове, приказки, да, това да. Е. И... той вика, чакай, нали, вика, искаш да знаеш. Той се ядосва, че заминавам, разреши. Да. А мене ми беше важно да си запиша, не съм върху себе си. Но той иска да обясни, вече не съм на себе си от ято такова. И така се залепна и когато родата ти е такава, каквато е батката, защото при мен да. И баба ми, и деда ми, Бог да го прости, това са... Какво ти кажа, разреши? Това аз като дете, къщата разделена на две, долу има кухничка, и сега те са отшли горе, си легнат, долу аз съм отворил прозореца и там и става течение. Да. И сега двамата комбина, разбираш ли, комбина, да. Телефоните вързани от тия са шайбите. Mm-hmm. И тъкът набере деветка и долу тъкът. Дуплекс. Да. И аз дигам и те иска да ми кажат, нали, затворете ли става течение, баба. Обаче, що да не рече, ей, ще ти еба майката обезо. Да. Това баба ти и деда ти, двамата на слушалката, пресли си колко ще сбъркани ора. Така. И ти, нали, млад човек, пъпчасъл, такова, искаш да покажеш на колко много места мога го навреш. Да. И го слагаш къде се сетиш, с грес, без грес, нали, между фили и насекъде и просто в един момент, баба, откъде ги знаеш ти глупости. Да. И мали потънък земята и вик, само затвори прозореца, баба, да не настинеш. И така, майки ми е сбъркана колко сакаш. Това е какво ти, тая жена не мога да се дишаме. А, еш пъти. Да, много се обичаме, ма не мога да се дишаме. Тя овен овца и аз съм овен. И ти си овен. Това е много сбъркана работа. Да, да. Не, имаше там един период до няколко година, бая чуроги съм взимал главата от нея. То сме сумелачни машинки, ма беше драла веднъж, бели за кола. Това е какво. Баща ми е по-равновесен. Да. Той, нали, викаше с брат ми, служете си по един клин и смъркуча от пералната през гъза. Поне. Това е по-хуманно беше. Бе ме се учили, а пушим. Е, между другото, пуши, виждам, че си такова. Бе ме се учили да пушиме като малки с един мой приятел Дитко. Това никога не съм го правил и не съм ял бой за това. Не са да фащали да пушиш? А, да бе, не са. О, една гаска, братко, и тя вика, Тони, и ние отваряме, а то брат, разреши, шамани, облаци. Това, и за... тре, пушил ли си, бе, как ще пушаме, майка? Люс, давай напред. А, да бе. И я така, като и от кама фана пуша, я бех много малък. И до нас, едни майстори ровато, това... Елтабла имаше. Така е външните елтабла на блока и заман не работя. Заман нещо беше се чупил. И дошли там роват, какво роват. Добре, ма затворят таблото, пушило е единия. Да ти знаеш как, един работи, другия пуши. Да, и с клечка задължително фанато, да. Така си не умирисваш ръчичките. Да. И то, единия пуши, ма си остават цигарите, свършили работата, тръгнали си, цигарите остават отгоре сега запалката. И я викам на то, Дитко, викам, еш, тутун. Викам, дай да се пробваме, дай да видим, ние сме големи.
Фанаме цигарите, скриме се в едни храсти и дръпаме там. Какво дръпаме, ние мога и не разбираме. Дръпаме, но ни люти на устата, да го я и тичаме при комшиката. Сняка, ма викаш, аз съм мъж. Но... естествено, сега охраста, съм шапуша. Да. И викаме на комшиката, дай вода. Она да, вода, ние пием, но ни люти, па пушим, па комшиката. По време комшиката отишла нали, в нашия апартамент, вика, бе, бе чурлията заман тичат за вода нещо. Виж ги какво правят. Майки ми излаза, оп. Добър човек. А така, пушите ли? А така, вашата мама. Аз ще видиш, и они сакат се прибере. И аз се прибирам. Тя ме вика, пушите ли, бе? Викам, ми. Това по откъде ти хрумна? Това сбърка на работа, това не мога ми дойде на къл. Викам на майки ми. Никога. Викам на майки ми, ти пък, какво ти стана? Да. Викам, нормално си ти беше всичко, какво подаде? Тя ка, я ти покажа нещо охо. А аз, викам, е, аз ще вдова вида. Що да. Ми треба, човек? Това беше най-големата залагалка. Значи, бой, тук, отлево, отдесно, с този ъгъл, он ъгъл. После време... вика, майко, ти ли си, като те погледне? После извади едни цигари, човек. От нейните. И вземе и тръка цигарата в устата, разбираш. Как учи се учи да не пика удобно, нали, знаеш? Да. Ей, на мен, тук целият от цигари, устата, цигари, човек. Право с кина една кутия цигари, аз се бех наял стотина за 10 години напред. И плюва, пу, а, вика, а? Викам, бани, и викам на жена, викам на майка, мани, ще умра! Иначе няма умреш, ако пушти. Викам, мани, викам, шех да умра. Така ма би, да, тогава, помна, имах една хилки за Федербал, ми беше подарила, щупи ги едната у мене. Слагате ги като викам, медал на брата. Да, щупи едната такова, ама такива години бе, дайме си бой. Какво? Ами виж, така, не знам, наистина, може би годините се смениха. Аз знам, мен, нас и Даска, ти тромпета, как каза, че му викате? Мати. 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 А тромпета, ние сме съученици да. От техникума. Да. С това колко мъртво пияни сме отдели на училище. Нали, да, ваше. Искам да ти кажа, че вчера снимаме в една класна стая. И гледам дъската, викам, гледай как са зафанати сега дъските, това няма запаряне. Да. Защото ние отиваме в час по химия и има наклатени на... Викам, само да не извикам минета. Само... И ходиш с един кехлебарен пръстен, о, като майко, таделни. Майко. Като таделни, казвам ти, искри фърчат от кратулата да, ти. Да. А майки ми ги обръща наопаки. Да мога, да. Обръни го на така да я по-удобни, че ще... врачански бокс, баце. И... само го обръня наопаки. Викам да не извикат мене и тая, като каза Даниел Стоянов да стане... Йония, и клък. Викам на двама-трима го повдигат. Кодото... Що? Изпраеха го на дъската. Да. И той много интересно се напия. Камбата му се зачервява, прави така. Оправя фокуса и вика, да, госпожо, и се фаща за дъската и тръгва с нея. Ни госпожа остана, ни бюро, ни нищо, то са затиснати, нищо, около 20 кила да. Супика не гащи. Той ги откръти. Затисна го това, та цялата дъска зелена се откръти и падна да. Отгоре му. Майко, това беше, трябва да ти кажа, абе, чудна работа. И после вече, като почнахме да правим нали, скетчове, почнаха да гледат на нас като хора. Да. Допреди това си бехме... Това е по-добре тия да не влизат в училище. Значи те си били шантави в Даскова. Да, аз съм си обикновен човек, съм си, дето викал не. Ей, много гледах такива тъпоти некога. Ами, те такива тъпоти направо се заравях с човек и с часове гледах такива цигания, олигофрене, пияници. Цял ден можех да гледам такива работи, разбираш. Виж какво това с пияници, това е... сега се обичам, си покръквам баща ми. Сигурно по това време на пейката Жули Реки. Сигурно да, вече. Да, там с кумшиите. Те си имат такова зимна зала, летна зала, всичко как си. Зимна зала, летна зала. Деда ми и той обичаше Бодо прости. И той така беше. Някой като каже как играете пияни. Ми ние сме се нагледали, баци на... Да. На сцени. Сцени нас си не идва отвътре. Никога по време на снимки не сме пили. Никога. Никога. Е, между другото, тромпета си пива от време на време, обаче не може да ти каже името. Тото Йотов не мога да каже. Верно. Само да изпие 100 грама и спасението е зано на жена му. Веднага оправят центровки, всичко развиждаш, само вика Тонио Недей и забелва очите. Так? Да. Е, ама, значи то това не е за разправяне, ама... това на Криводол... Имахме култово място, дупката. Така. Водач ни беше горилата. Мале, мале. От тук нататък третия е ясно. Дупката, да. Горилата, да, представям си това е зверщина. И веднъж сме се налюскали много зверски. Да. И ми преди, че през деня съм изял
половин бидон с зеле. Аз зеле кисело, пресно обичам. Това искам да ти кажа от дупката до вкъщи, мога разбереш точно по коя улица съм минал. Това всичко беше нафъргано и въпреки всичко още беше останало. Защото брат ми, да, брат ми, аз имам страшен брат. Всеки брат му си е най-хубав, моят обаче си е най-убав. Да. И брат ми си има повлача нагоре, нали? Викам, да. Тихо, ни бабичката, чу, ни стареца, че сме зарезил. Да. Той трезвен, той не пие, момчето. И покачвам на втория етаж. И в момента, в кой ме слага в леглото, още две зелки са появяват. Да. Бау, това зие няма свършване. И викам, да. Викам на брат ми, става. Викам, аз легам на другото. Той вика, батко, какво да прави? Бил майката ти се направил. И събира чаршафите и ги фърля. Да. Да, само да не забра, че баба след два месеца ги намери. Че това ще го забравя. Майка. И по едно време викам, брат, пика ми се. Той вече се виде в чудо. И викам, аз додолу не мога сляза. Да, аз додолу не мога сляза, викаме е тук през перваза и на прозореца. И как ме намести, не знам, на коленца през прозореца и ме държи тук за дръжката. И аз пикам, почвам да пикам и поглеждам в лево, нали знаеш помпите старите, как да, клёц, клёц. Да, да. Чувам, че нещо клёца, викам дай завърти малко насам да не опикам дедо. Така. До тук добре. Така, най-стория истинска. Викам, давай да легам да си такова и викам по едно време, викам брат, моето съболезнование вече ми се изсере. Той вика... Вика, не мога. Вика, не, брат, викам нещо, де, аз си карам бузите отвънка. Ти вика, ще пани се припиеш. Вика, давай, тръгваме към той, вече се пише. Давай, вика, таво, козета. И води ма сега човека. Иначе съм се преоблекал, нали, с пижама с една бела, дълга фанера. Отиваме селски клозет външен. Да, така. Едва съм, значи, те ти казвам, съм сафанал за няколко места, така. Слекал съм гащите и само молитви, нали? Давай по-бързи да се изправим. Да. Там свършихме, какво свършихме и развиваме рулото. Нали, знаеш, минаваш. Да. Викаш, е, бай. Викам, всичко е точно, е, бай. Не, не може да е точно. Още един път. Да. Не, му викам, това некоя протеинно лено такова, къде да минава и заминава. Викам, пущам трета контрола, за всеки случай. Пущам трета контрола, чиста, викам, давай ти си човека, викам, брат, тръгваме, носима и сега отприе побутвам, а и по стълбите нагоре, викам... Абе, вика, брат, къде свърши работата? Викаме. Викаме, момче, стави бай с мене. Не, вика, батко, аз просто питам, защото вика, то са не трябва. Да, се не срещам го. И смърдиш, нали? Качваме се горе. И викам, джега ми, и тръгвам да се събличам. Искам ти кажа от заря магистрала Хемус, бат. Аз съм слагал на тениската и съм жулил, тя защото по-дълга. А оттам нататък брат ми вика, ти повече с мене на пиене, на запиене няма да... Горджи има такава история, казвали ти? Не. Значи от това да свират... И обичайно не мога приказваме, като се вие ми. От това да свират, той ще заместват там едно читалище, от това да свират нашите, обаче той и едно друго момче ще заместват. И отиват, ама този има студ, да тия са облекли, уяките от това. Там по едно време по пъти един този приятел на Годжи река, ей, сере ми се. Той му река, ей, чекай, стигнем до, там до читалището път, ще сереш. Река, добре, отиди, отиди, той река, е, Георги, мога би се сере. Той го бря, клека е, нека, да и това. Дай, неко шумах. Нашия човек седнал, клекнал там, свършил работа и си тръгнали, разбираш. И се прибират, там читалището ще свират. И помниш някои тия калориферите, дето. Яко, дай. Отпред релтаните, това бранче. Сваля шлифера човека, но той вика ни по-сиромаси да го яви. Той доизнаса, вика, ти му купили едно яке, вика, от сега до 12-ти клас. Вика, ние 8-ми клас. Като го виждам, отвориш 50 стинки от джоба на човека. Вика, големо това яке. И вика, и тура якето да изсъне. Нали, защото от снега, вика, и калорифера бия у него да изсъне. Вика, по време мирише да го е. Вика, от тази зала ние свирим, той смърди на колко. Като погледна, вика, той като клекнал и страна вътре от това. Ей, срамо и го облекал. Аз ще кажа една друга истинска история от брат са брат. Един човечец, абе, той му заминал москвича, взел да ръждясва. И че го кара на майстор там. Не, ни ора. И го кара там на един човек, не помня как се казваш, ама той е един човек, дето
като майстора страшен образ. Това майстор, тия къде го знаят врат, тия го знаят, той беше тичал по та с водата и търчи с една тръба по нея. Вика, бега тук, бре, пите, леля, гина, я вода, пие ли те, толкова пари ще плаш. Доктор Алия ми е казал вода не пие. Да, и ги беше гонил по улицата, шо, и какви те пари за вода, я вода не пие. Та при него отидат за това и той ще кръпи там москвича, но той яко ръждяса, разбираш. И кръпат, ма... Казали колко пари накрая на човечеца, па човека река, я не имам толкова пари. Айде, сега ще ви дам половината, пък като стане сбора за село, ще ви викна на сбора, да дойдете, пиете, едете поне. Ти реки, по-добре, айде, може. Нали, дай половината са пари, дал човек са половината пари, станал време за сбора на село и се обадил. Рекал, вие ми правите москвича, аз сега на сбор. Отишли тия на сбора, седнали, едат, пият, нагостили ги всичко, как се море да... Обаче тия са трима гости майсторите и тия ги турили там една стая, друга. И казали, вие ще спите тука, а па ние домакините от тази стая. Па тя само една стая, тия спът един връз друг, да чурлият до печки. Да бе, мазало. Катун, виж. Катун. Тия са изпълнапили майсторите, легнали от другата стая вече след сбора. И един е рекал, а момчета Серемис. Те така му са присрал, след като са напил. Ей, това така са изджвака и ти викаш Серемис. Направо се стресна, викам, откъде потръгна тия ефекти. И то вика, и то река, ей, Серемис, и тия му рекли, ей, трябва да дойдеш навънка, Серемис. Той е бегал от този студ, къде шо, да мани, мани. Легнал па човека, обаче вече мога му се сере. И река, ей, не можеш връз да сера. Обаче той за да иде да сере, трябва да мине през она стая деца всички ора. Да мине през тега, да ги прескача, па излаза, па оди навънка. И един река, ей, ай, ти си голем мъж. Легай, па ще сереш утре. Заши това, гъси го това. Да, това река, ей, не мога, мисли ли там какво правят. Та му рекле, отвори един вестник, па се изсери у вестника. И го завиеме, отвори прозореца и фрали го там надалече. И това. И тия мислили, извадили един такъв събуден от тия големите. Разпънали там с една обако един ягъл. Дай. Штрак на вестника. Браво вестника, он я отворил прозорец, това се засилил, всяки че ще на олимпиадата, да видиш. Та само вестника е излезнал сигурно. Фралил, това е истинска история, това не е вид. Фралил вестника, юз, обаче не видяли, че на вечерта има мало мрежа. Комар. Това е станал такъв кирпич. Абарал. Шап по стената отзаде. Само говно е, обаче от шума. Тия зеле се чуят, какво прави. Но шум, влаза бабичката, ето на къщата. Влаза вътре, какво правите, бе? И то нема на къде. Е, добре, че иде, виж. Клека са и срал, некои тук. Това си е заснимане. Това е истинска история. Това е истинска история. Чай ти разправим сега. Симаната, там в тоя край ги не слуша го отпич. Да сменим малко темата, че взе да фунти направо. Само това се сетих, да. С тия хубавци отиваме на едно участие и ние предимно правим буфо синхронади. Песни навързани с реплики. Имаме едно буфо, нали, те двамата играят там на проститутки и в един момент единия излиза и се облича като мъж, а другия остава и той буквално за 10 секунди му става като клиент. Обаче, нали, преди участието решаваме какво ще играем. Ще играем винетка и минетка. И аз останах насаме с тромпета и викам, а там има един мизансцен, нали, Миро е с дълга рокля и го слага, той вика, нали, клиента вика, аз съм малко по-извратен и искам, нали, да те излижа. И той, нали, му мята с полата отгоре и, да, той, и аз викам, слушай сега, брат, нали, в реквизита имаме служебен вибратор, да, и викам, вземи го, служи вътрешния джоб на сакото и като заметни с роклята и малко бутни там, да се направи весело. За етапа, да. Той вика, ей, Тонио, супер, брат, мръдна настрани и дойде бинокъл и викам, слушай, брат, дай, викам, че нещо сме спекли, дай, викам, тази че си го направим по-готино. Викам, излез под полата, викам, без гащи, викам, моля, като влезе отдолу, но тръкай тя, къй си, викам, на чето. И а пък аз в този момент седа отстрани и гледам, да, нали, сега те излизат и... Гледам Миро как замята полата и поглежда към мене. Да. Такъв вече доволен, сега ще му натъркам това макарите. Да. Обаче както ми намига и поемам, само гледам как си събира очите на едно място и прави така. Стиска тия бузи, брат, за една колона са фанал и усещам такъв неистово желание да изчезна от там. Бере душа. Да, и се усетиха двамата бой си, ни кашони по мене и Дидо после разправя, вика, там, викам, отдолу съм под плата и сега, вика, то ще го наредя и като поглеждам, вика, и ника и си, вика.
Идват и аз вика се усетих какво останало, обаче викам тоя, щом се е навил сега, вика и гледам. Където може вика да... Е, беше... С тромпетчето преди години бачкахме в една дискотека, правихме им програмите и отвориха тук в София. Да. И вика, таре идвате командировка тук, нали? Тук малко да правим каламбуи. И аз винаги с машинка съм със зимал. Да. И в една квартира сме, брада повече държах и съм си взел, нали, такова четка за пияна. Да. Развиваш, да, му да. Мажеш се, такова са. Той тогава много ходеше с такива пичи мустаци, подкотърсачки, такива бакенбарди, да. А така им викахме, подкотърсачки, да. Да. На Д'Артаньян се правеше, на Алесандро Дел Пиеро, какво се сетиш. И маже се, маже се и тук виж се поизприщи. И вика един ден, абе, Тонио, вика, ти е баба, ти само с машинка ли се бръснеш? Викам, да. Ами вика, това... И викам, аз тук с машинка се бръсна. Тук аз се намажа, тук аз се намажа. Да. Мали, аз съм ти позвал и качет комадурката. И викам, това от кога, бе? И викам, това от един месец. Але, той се изприщил. Тогава, сега мога ми се разсърди, ама той тогава с прашки ходеше. Беше модерно тогава. Кога било модерно ходиш с прашки? Питай го, бе, питай го, извикай го и го питай. И аз с едно гаджето идва на гости и тя, и ние на едни радиатори суши ме гащи. И тя вика, моля се, каже на твоя, вика, да мане тия прашки, не мога разбера, моите ли обувам, неговите ли обувам. Това вика, ужно. Е, той винаги е бил в крах с модата. Е, такова. Не да, знам, мода между двата крака. Не знам, бе, да, да, и аз за това викам. Абе, кой ги пише тия сценарии? Вие си пишете? Как се случва там работата? Абе, обичайно, ползваме и хора, обаче цялата простия трябва да мине и през нас. Нали? Не го ли усетиш? Малко или много, 10% трябва да живееш с този образ. Иначе, да, общо взето, почти всичко от нас. Сега, тук там е много плюят, нали? Той е виц, стар виц, нов виц. Кулно част, стар виц, нов. Аз па винаги па им пиша, добре, баща ти като не е открил топлата вода, газа са студена ли си го изми, бе? Еми, така ли, разбира се. Сега, нали, ние следим, случвало се, наскоро се случи, бяхме заснели клип, и финала беше, Иванката го е снимал. Сега, ние съедем с момчето, уважаваме се, нормално е всеки да прегледа, сверяваш си часовника. Не можеш да изгледаш всичките видеа на света, нали? Да. Сега повярвам, аз ако съм знаел, че някой е направил този финал и ние не, да го направиш. Разбира се, така че ние не можем да изгледаме всичките смешни видеа. Да. Сега имаме един клип там, заимствахме го от едни украинци. Сега това си го описваме в описанието. Да. Откъде си го взаимствал. Имаме много материали, които са си авторски, нали, за тях имам пред, но пък никога не сме са пърчили като... И сега ние не съняваме за холивудска продукция. Да. Ние просто събираме и се забавляваме. Ако може да чухнем някой лев от това, добре дошло. Да. Така или нещо и няма да спрем. То винаги е било в кръвта ни. Няма да спрем, какво ще да стане. Аз знам, ние два пъти сме тръгвали от нулата. Верно. Три пъти поне, да не казвам. И всичко сме си купили. Сами, нали... Без измама, без кражби и така нататък. Да, не сте краднали от никога нищо. Аз това казвам, да, не може да... Абе, как да? Кажи ми за сериал. А, между другото, ти ма вика да участвам в сериал. Да, ама нищо не стана. Ти ходи на някакви футболни такова, това... Бяхме в... Сериала. Шумен. Какво да ти кажа? Да, в Разград трябваше да ходиш. В Разград, май, да. Шухме се тогава. Значи, да. Прави сметка, от кога сме се чували да дойдат тук са лензи. Отдавна беше копа. И сериала... Много исках да участвам. Не знам, може би хората не го възприеха, понеже ни прави малко по-хард хумор, по-пеперлив. Да. Там се опитахме да го изчистиме. Да, много неща бяха взети от интернет, нали. Може би леко мудно се движеше, но ние просто опитахме. Не? Това беше като за първи път, нали. Имали сме амбиции за филм да направим. Сега ти по-добре от нас знаеш какви средства става въпрос, за какво чудо. Никой не те пита как си го изкарал, какво си го направил, що си го направил, колко пари си фърлил и накрая дали още е нещо ти е останало. Да. И аз не го отчитам като грешка. Е, грешка стига. Да, има много хора, които си, нали, ти казват, продължете го и така нататък. Наистина много време и ресурс хвърли. В смисъл много. Да речем 2 месеца, 1 месец плътно снимки. Да.
всеки ден и после вече момчета там постпродукция, един месец сигурно са бачкали, да. И то, за да може да не, да не оставяме канала празен, въпреки че ние сега в момента от един месец сме качвали клипа, ама то пустимо пандемия, единия се разболя 15 дена заключен, другия и той, жена, деца, болни всичките и какво направиш? Става запек. Никой не ти влиза в обувките, никой не те пита. Най-любимо ми е като си вземеш някакви пари, като ги фърлиш за някаква техника и някой сополка ти напише някакъв да. И си викаш, за какво даваш пари, за да вземеш микрофони, да стане по-добър звука или нещо си, нали, като хората филми с айфони снимат вече. Изкарай телефона, снимай там, пусни му и аз не знам, съжалявам, че не съм подготвен, точно наскоро ни пуска. Кой е най-гледаният клип в YouTube за България? Трябва ти кажа някаква прадня 20 секунда, дето нито има смисъл, нито има значение. Наистина. Да, по-късно ще пратя на това, да го погледнете чисто статистически, да видиш за какво става въпрос. Кое е най-гледаното нещо в България. Стига. Да. Аз бях намерил, беше се абонирал за мене, някакво Асенов ли, не помня какво беше копале, викам, цъкам там при абонатите ми и гледам кой абонат от моите има най-ново абонати. И гледам един и има 500 хиляди абоната. Викам, кой си ти, бе? Асенов. Викам, това за първ път. Да, бе, ръчкаш да видиш какво. Да видя какво. Отварям и вътре има клипче с 112 милиона. 20 секундно. Един кон кагал на дръвил. И тръга е, бе, друг кон. 12 секунди. 112 милиона. Чудесно. И от това той има 500 хиляди абоната от този клип. Аз не знам как National Geographic не са го купили това. Да, бе, като говорим за батите потидите, дето има... За това говорим. Да. Това е снимано и оно е снимано тия Samsung C30 там. И накрая се опиташ да направиш нещо. Да. Или пък, примерно, като направим рекламен клип, като кажат, пак ли реклама? Що бе, бракнах ти в джоба да ти взема пари или какво? Бе, ти не готино, си ги взял от него. Да, бе, да, готино ти е да виж как хора. Някой плюва над мивката и падат зъби, кръв, дамски превръзки са леят, не гледай лято през прозореца, не седи на туалетната чиния, фарча, да. И ти... Да. Ние имаме един такъв стил. Върви един клип и чак накрая разбираш, че е реклама. Да. И той се чувства толкова приебан и наранен, че... Да, ма ще кажеш, че от неговите пари си взема. Да. Забавлява ли са? Хубаво ти беше? Като не е идея, влиза на идея и гледай. Аз съм на този принцип. Ще влизам да плюя хората или... Да, бе, някога писал ли си хейт коментар? Да го духаш, бе, много е тъп. Отговарях им, бе, отговарях им. Не, писал ли си ти на друг клип? А, не, бе, никога, бе, глупост. И аз не съм копале и не разбирам как някой намира време да прави. Ама най-малкото уважаваш на човека труда, бе, сега... аз за мен навънка белите страни, като се появи реклама под клипът и хората цъкат, разбираш? Хората цъкат, защото знае, че ще влезе нещо, ще ти уважи труда, ще ти такова. Да, да. Сега, някой пита ли кой ти звъни тук да ги събираш, па неска удобно ли ти е, па не е ли, па той извикай, па пусни си лампите, па сто неща. То много готино изглежда. Два баклука седнали пустиняци от Враца, приказват кой са усрало гащите и кой не, и виж ги, пари ще взимат. Нищо не сме взимали. Е, не, бе. Па и да вземеш, нали, тази водка, да не я да донесе ти, бе. Да, си тук някой от мембарите донесе, имаше за кръкане. Е, това мембарите са уви ура, човек. Да, ма уви ура. Това си мембаре. Да. И сега си ги уважавам много. Вие имате ли мембари? Не знам, Тошко се разправя, а ни мембари няма. Да, кой се разправя? Тошко върти всичко, то е... Аз гледам да бегам с това, да приказвам, с уния да приказвам. Откъде отдеха идеите за лайфовете? За... Да ги правите нещата по клубове, по зали и по такива неща. Вярваш ли ми, че това, което е в канала, абсолютно нищо такова не се случва в... Какво случва в клуба? От програмата горе-долу 60-70 минути. Няма нищо общо с това, което виждаш там. И много ми е било странно някакът така е, а като дойте на участие, кой клип ще изиграете? аз викаме, примерно, то Станка, нали, само дава добър пътът до заведението и ще го вземе. Да. Аз, както ти кажа, правиме буф синхрона и гледаме голяма част от публиката да е включена в програмата, абсолютно, да мога да трещи. А ако трябва да съм честен, ние програми правиме още преди да се появиме тук в интернет. Преди каналите? Да. Браво. Банкети, сватби, разводи. Сватби на скоро една женичка писа, бехме на една сватба при 5-6 месеца. И тук наскоро получавам за много години такова...
на събитие по разводи ходите ли? Аз връщам, викам. Какво събитие? По разводи. Викам, а тази жена женихме преди 6 месеца. Викам, сериозно ли? Да, вика. И как? Не бе, не сходство в характерите. Е така. И, само погребение май отказваме. Да. А Гора так... Брегович не отказва. Той е оркестър за сватби и погребение. А. И Горан Брегович с Миля Китичия ме клипа, ама не е в канала ни. Така ли? Да, той си го качи. Я имам една случка с Миля Китичия, ето. Има ли? И аз имам една случка. Това е страшен човек, трябва да ти кажа... Немах време и да разбера. Стига да знаеш кой. Стига, бе. Ние сме случили, бе. Знаете ли тази история? Не знаете. Значи може да не съм я разказал. Милко Китич. Ние сме случили, брек, имам участие. И сме в един хотел. И на него... там хората от клуба не са му взели стая. Слушай, ако е много смешно, дай не дея разказва, да. Ще се свържеме с Бако Миля и дай да го снимаме направо. Чик. Тя направи бати случката. Я не знаех, че е смешно било. И аз отивам на касата, къска, рецепция. Отивам на рецепцията и викам, ей, викам, не мога да нема за него стая. Бе, нема, проверяйте пак, бе. Викам, нема, викам, бъдете са в клуба. Не мога, по време, бе, по-рамото така. Чукай, викам, чекай. Абе, викам, вижте човека, Симеон се казва, дай личната карта, дай личната карта. По време отзад човека ми вика, хвала брате, само една снимка да си направим. Викам, чекай брате. Гън секунда. Те. Викам, чекай брате. И продължавам. Свършваме, взимаме става на Симеон, обръщам се, викам, и виждам го там, едно човека, ето му почука, викам, Ява, снимаме, пусти някъде да бегаш. Ява, застава човека тук, мушка се, и аз се снимам с него. Той. И аз снимам. Идва една жена, вика, много ви благодаря. Вика, моля, бе, да, просто имах малко работа. Излизаме отвънка, понеже овраца така викаме на всеки сръбин. Миля Китич. Да. И излизам отвънка и му викам, а какъв беше това Миля Китич? И Мончо вика, Миля Китич. Аз викам, да, викам, как беше това? Викам, какво чака, къде знае, викам, за мен е това, викам, Миля Китич. Той вика, не бе, това Миля Китич, викам. Кое е Милики Китич? Той като това дете, чекай 3 минути, му викаш, еве, седни, ето бе, чекай. Имаш ли чичо, Миле, чекай да съм. Дай, викам, това Милики Китич ли, бе? Той вика, да, вика, човек седи да чека от 5 минути за снимка, ти му викаш, връж, седни, е там, саш до. Ти си залял братца, отрал рубаца с това нещо. Казва, брат, оказва, че аз съм, като съм го изгонил, да седи, ето ме и да чека. Неговата, тази жена, дете ни снима, неговата менеджерка, през това време намира контакт на моята менеджерка и пише, може ли да се обадиш сега на Тото и да му кажеш, че ние сме с Миле зад него и го чекаме да се обърне да се снимаме. И аз излизам отвънка и телефона на пожар. Менеджер. Викам, какво? Тя само вика, обърни се. Само се обърни, викам, Миле Китич, чака за снимка. Викам, да, разбрах, викам, вече разбрах. Викам, Мончо ми каза, че е бил Миле Китич. Я не знам, че е Миле Китич. Те ни назви, като някой като каже, за сериала, като търсихме, нали, популярни лица. И сега има си, нали, ние много рап не слушаме. Да. Безсъщност, като се надлюскаме, всичко слушаме. Да, и сега там, нали, дава така ли това и ние вече почваме да се чувстваме дръти, не знаем кой е. Да, разбираш, сега да кажат за тебе, за там като кажат 100 кила това, нали, как викаш ти дръти, я знае, лепо брени, ние знаеме. Обаче всичко друго... Новите ги не викам, знаеш. Да, викам, по-добре си мълчим, да не обидеме некои или да не такова. Да, бе. Еми не сме разцъквали, какво ти кажа? Е, какво да ги цъкат? Ти какво гледаш в YouTube? Гледаш и, освен, гледаш и други смешки. Които правят всичко, скетчу. Всичко гледам къде правят скетчу. Постоянно искам да съм със сверен часовник. Браво. А нашите ги гледам преди да пуснем клип. Тошко ми вика, ти не си добре, а ти запишеме час за психиатър. Аз ги гледам поне по 60-70 пъти. А клиповете, които ще качиш? Да, които ще качим клипа, преди да го пуснем, го гледам 60-70 пъти, докато ми не знам, просто търса се нещо и накрая не ми харесва изобщо и го пускаме. Точно така става винаги, разбираш. Е, точно така става. Ей, сега ще правим, ще пускаме една страшна цигания, ще извиняваш. Що бе разказа? С Азис бенд, с Азис групи, с Илян. Mm-hmm. Значи това ще направя, тия пичове са направили страшен кючек за Марини Исмата. А, така. Това е, казвам, тия си лизгаш газарете от тук до Криводол и обратно. Страх. Да. Това Огин връчи през газа, това да има да, това ще падне вратене. И днеска гудката ми звъни и вика, това май не е добре. А.
Вика, аз вече главата ми е пълна с такова. И аз викам, бе, слушай, човек, аз пишеме си нещо и викам, това е много готино, много яко ще стане. Виждаш го в главата си, пускаме го, гледам го и на 61-я път викам, от това няма да стане нищо. Нищо, това ще бъде просто. А знаеш ли това да. Нещо, това. Как му вика, силистренска поговорка. Йорке Пе, знаеш какво? Това е като тия нашите пори белка, къде му викат. Ага, да. Вика, ако имаш 100 пиленца, да. Че от души вика 99, едно да. Ще ти остави. Викам, що? Като го виеш, от тя да го прибиеш ти. Да го прибиеш ти, такова мръсно животно, като каза да. Така на 60-я да. И че викаме ти, главата ти е, ти сигурно и ти така, пуснеш нещо, главата да. Ти вече музика. Викам, ти какъв ли не е инструмент, ти не дрънчи от това. При нас е същата работа. Нали? Иначе си ги, да, гледам ги. Някой път ми е мъчно, връщам нещо старо. О, да, и аз гледам някои стари неща наши с скандала. Еми, и ти става едно такова... Драго! Даже някой път викам, бе, това как сме го направили, това как е станало. Е, това е страшен проблем. Мъжа, ама днеска се чух с шефа на КАТ, вика, не да я разправи историята, моето момче. Страйкват ли? Имате ли авторски проблеми с тези неща? Между другото, имаме страшен проблем, кога бинокъл го направим жена. А, стига. Веднага получаваме педер страйк. Да. Викам, наве, ти разбираш от момента на качване и викам... Педер страйк. Абе, слушай, преди време, да. Преди време участваме в семейни войни. Да. И хората викат, искаме да додате да водите вие едно предаване. Да. Две, като в едното предаване сте циганя. Нали, Марини Исмата. И подкарахме го, ние направихме го страшен джумбиш. Да. И та следващия ден трябва да е качено там в Нова Плей. Да. Влизам, нема го. Звъна, това вика направо неща, ба чувам. Се ме удариха 20 бона, вика за... Да, дискриминация. И аз викам, е, виж кога, ако искаш другия път, преведи 10 и не дей да навикаш и ще си напред 10 хиляда. И същата работа, значи нашия като сложи перука и като го направим жена, задължително клипа веднага штрак, пат от всякъде е заключен. И нашия Тошко си пише имейли, нали, на никакво основание, да. Не знам колко ни, хиляди ботови роботи го разглеждат. Да, минава там някакви часове, отпушват го и те така те. Иначе няма страйкове. Любаче, колко време направихме? Тъмън. Е, супер сме, брат, трябва да ходим на ръка. Е, много ти благодаря, че ми беше на гости, изкарах си невероятно. Ама нали това не значи, че спираме да пиеме? Ние си кръкаме те първо. Ясно, да, за ефира, ние, за ефира, да. Ти ли ще дойдеш с нас? Е, пък какво да правя? Нашата приятелка Евгения Косева, нашия редактор, има рожден ден. Бали и редактор имат. А, така. Е, бало, виж какви неща научи. И не искам закъсняваме, тя ни увещава да. От не знам вече колко време. Бе. В смисъл, сигурно 3 месеца. Моля ви тази дата. Каза на нашия менеджер там на скандал да нямаме участие на тази дата. И сега не искам закъсняваме, така че ние след си поговорихме хубаво. Това беше вчера първото нещо, къде питах. Викам, има ли участие то от звер, викам утре. Не, викаше, празнуваме. Чудесно, викам, повече не ми казва. Давай да действам. Благодаря, че гледахте този епизод. На гости ми беше Тони Теодор Батката! Е, ми кажеш откъде си взимал тази тромба.